Състезания на младежките противопожарни отряди «Млад огнеборец» се проведоха днес в Стара Загора. Надпреварата премина при голям интерес. Участие взеха отбори от 6 старозагорски училища, както и гости от община Опан. За 19-та поредна година Стара Загора, пожарната с община Стара Загора, съвместно организират младежките противопожарни отряди «Млад огнеборец» в едно състезание ученическо, което минава в две дисциплини, показва надпреварата и работата на пожарникарите обобщено. Децата работят в екип, по 9 в отбор и състезателният характер в тях изгражда една екипност и за да се запознават с благородната професия на пожарникаря. Тази година сме рекордьори, тъй като до сега общинското състезание не е представлявано от 6 отбора. Поне последните години училищата са ПМГ, Геомилев, 4-то основно, 6-то основно, основно училище Георги Райчев, 11-то основно и средно училище Васил Левски. За първа година имаме отбор гост от община Опан, които са дебютанти в това състезание и в крайна сметка те искат просто да видят как става, за да участват от тук нататъка. А самите дисциплини, в които се състезават, какво точно представляват? Първата дисциплина е бойно разгръщане на състезателна пътека. В нея децата показват едно разпъване на шлангове, стреляне с струя в мишени, пожарникарски възли правят, с които всъщност става спасяването на хора и имущество. Втората дисциплина е чисто и основно за бързина. Тя е 400 метра бягане с препятствия. На спортния празник присъства директорът на регионална дирекция пожарна безопасност и защита на населението Стара Загора, комисар Стоян Колев. Много деца, много отбори. Даже тази година имаме гости от община Опан, тъй като те направиха отбор за първи път. Искат да се състезават, за да сварят часовника. Част от нашата превентивна дейност е работа с децата. Една част е това, Млад огнеборец. Оня ден беше състезанието в парка до общината за млад спасител. И се стараем максимално много да обхванем с възможности, с силите, които имаме, т.е. с малкото инструктори. А защо е важно да се провеждат такива състезания и децата да са наясно с работата на пожарникарите? Формата е състезание, за да може да има някаква надпревара между тях. Основната цел е да се запознаят с умения и знания, които да им бъдат полезни за напред. И няма да крия, че много от тези деца след години кандидатстват и стават професионални пожарникари. Да, има интерес. Тези неща, които правят, носят пожарогасител, пръскат с пожарни, които са истински пожарни шлангове. Тоест, това са техники, които ще им бъдат полезни за напред. Да дам пример, ако стане някакъв проблем в хотел, същите пожарни шлангове са в пожарните касети и ще могат да се справят. В оспорваната надпревара първото място завоюва отборът на природо-математическата гимназия Геомилев. Трудно ли беше състезанието? Да, т.е. трябва да се стараш, за да опознаеш такъв успех. И пак успяхте да победите всички от... Да. А защо решихте да участвате? Не знам, трябва да питате отбора. Те дойдоха в училището и ни попитаха дали искаме да участваме. И на нас се стори интересно. И ние го правим днес не за победа, ми за играта. За всички участници в състезанието имаше награди, грамоти и медали. Истинска атракция за децата бяха и двете птици, Мишелов и Ветрушка, представени от екипа на Зелени Балкани, които тази година са партньори на проявата.